Добър вечер на председателя на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов. Добър вечер. Така, политиците спънаха конституционните промени и минираха съдебната реформа. Това го казва Лозан Панов, върховен касационен съдия. Вие ще кажете ли друго? Аз мога да кажа, че 43-тият парламент постига един много ясен политически консенсус за необходимостта от провеждане на съдебна реформа. Самия факт, че само преди повече от половин година се обединихме и имахме сериозно мнозинство за приемането на стратегията за реформа в съдебната система, даде много ясни послания и резултатът беше много видим. Това, което се получи в 43-тият парламент, е да можем да постигнем политически консенсус и да изберем главен съдебен инспектор, което беше невъзможна мисия в 41-я, 42-я и искахме в 43-тият парламент да бъде успешна мисия на политическия консенсус, който можехме да постигнем политическите парламентарни сили. Това, което е важно да се знае, че започнатите реформи на първи етап с конституционните промени, също постигнахме един политически консенсус при внасянето на законопроекта. 184 гласа. Самия факт, че още при подписването и събирането на тези подписи, знаете, че доста от парламентарно представените групи, които се присъединиха към този законопроект, те казаха, че имат определени резерви, но в духа на политическия консенсус и ясно изразената политическа воля от всяка една от парламентарно представените партии, те ще продължат да подкрепят промените в Конституцията и, разбира се, между първо и второ четене ще се търси пълният консенсус, който да даде възможност да имаме мнозинство, което да бъде над 180 гласа. Така обяснявате с това, обяснявате, че 160 души са си променили подписите от лятото насам. Какво имате в предвид в тази промяна на подписите и за кои точно... За прокурорската квота. Аз мога да кажа и други неща, които бяха променени. Знаете, че в началният етап на законопроекта въобще не беше мислимо да се говори за отпадане на тайното гласуване. Въобще не беше мислимо да се говори за 2/3 от парламентарната квота да бъде избирана от българския парламент. Въобще не беше мислимо и други законодателни промени, които смятам, че днес вече са факт. А това са също така прекият избор. И точно за това смятам, че всичко това, което се изразява като някаква позиция днес от някои политици или от някои представители на дадени институции, аз разбирам, че ние като политици трябва да се съобразим с всяко различно мнение. А съобразихте ли се с волята на главния прокурор? Ние се съобразяваме с всяка една институция, която има определени предложения и се съобразяваме с всяко едно разумно кадрово предложение, което се прави, за да може парламентът да вземе правилното решение. И точно тук искам да кажа нещо, което е изключително важно. Аз не мога да разбера днес, когато говорим по тази тема, кой е добрият в съдебната система? Главният прокурор или председателят на Върховния касационен съд? Защото и двамата са избрани от сегашният Висш съдебен съвет, който търпи най-много критики както от обществото, така също и от политиците. И това, което е изключително важно да се знае, че не главният прокурор сме зависими в парламента, нито сме зависими от председателя на Върховния касационен съд. Но мога да кажа, че ние винаги приемаме всяко едно разумно предложение и тук мога да кажа, че ние от парламентарната група на ГЕРБ се съобразихме с предложението на господин Панов за инспекторите, които ще бъдат разглеждани и ще бъдат обсъждани в пленарна зала в началото на 2016 година. Това е изключително важно да се знае, защото имаше предложение, което беше внесено от председателя на Върховния касационен съд, това беше като отправена молба, да има парламентарна група или депутати, които да внесат предложения за разглеждане на инспектори в инспектората на Висшия съдебен съвет. Тоест искате да кажете, че той не е прав да ви критикува момент, сега толкова с остро. И да каже, че има олигархия и така нататък. Важно. Ние също сме взели в предвид от парламентарната група на ГЕРБ и сме внесли предложението и на Съюза на съдиите. Нека да припомня, че главният съдебен инспектор, който беше избран, беше също предложение на Съюза на съдиите. Това означава ли, че ние сме изпаднали в някаква зависимост от Съюза на съдиите? Ние разглеждаме всяка една институция като партньор, защото парламентът е висшият орган в държавата, който взима законодателните решения.
И повярвайте, че когато имаме политически консенсус, това означава, че имаме по-малка вероятност да бъдат ревизирани тези законодателни решения в следващ парламент. И когато говорим за това, което разиграваме днес като политически сценарии от някои политици или политически формации, мога да кажа, че ГЕРБ не участва в политическото противопоставяне. Защото ние в ГЕРБ не смятаме, че от този от това противопоставяне можеш да черпиш енергия, можеш да черпиш ресурс, за да правиш политически дивиденд. Ние залагаме на прагматичността. И искаме, когато се взимат решенията в българския парламент, да правим законодателство, което да е устойчиво и което да бъде възприето от всичките политически сили. Защото, господин Василев, днес се говори в публичното пространство кои са лоши, кои са добри. Но аз искам да попитам, всички бяха добри, когато приехме стратегията за съдебната реформа. Всички бяхме добри, когато на консултативния съвет пред президента се обединихме за това, че в новият бюджет трябва да има 1,35 от брутния вътрешен продукт за отбрана. И ние взехме решение в българския парламент само преди седмица, когато приехме бюджета на държавата с 1,38, което увеличение близо с около 20%, т.е. 0,20 от брутния вътрешен продукт. Това, което направихме също, за да подсигурим съдебната система, а не да заложим на популизма, който може да е много по-угоден за политиците в парламента, ние дадохме 45 милиона повече в бюджета за 2016 година. Ние дадохме 130 милиона за образование, дадохме 330 милиона повече за отбрана и сигурност, за култура 10 милиона и разбира се, че правим политики, които са възможни в днешните условия на държавата и господин Василев, това е изключително важно, което искам да кажа. Днес България се нуждае от стабилно управление и България днес има стабилно управление. Ще го задържите ли обаче това стабилно управление? Ще успеем да го задържим, защото партия ГЕРБ и парламентарната група на ГЕРБ е с протегната ръка към всяка една политическа сила, която подкрепя управлението, което е в интерес на държавата. И днес можем да кажем, че имаме посещение на премиера на Бавария, Зее Хофер. От 1996 година не е идвал премиер на Бавария. А знаете, че това е най-развитата икономика в Германия, което означава доверие както към премиера Борисов, така също към днешното парламентарно мнозинство и към бъдещи инвестиции, които могат да дойдат от развита и демократична Разбирам Германия. Ви обаче да се върнем само да изясним нещо. Вашият личен опит с прокуратурата ли ви научи да бъдете толкова внимателен с нея? Политиката, когато влизаш, ти трябва да натрупаш опит. Може би влязах неподготвен в политиката и затова бях много по-емоционален. И може би смятах, че когато си в политиката, може сам да решаваш някои от важните наболели проблеми, които хората искат да бъдат решени веднага. А не ви ли стреснаха с делата срещу вас? С какво да ме стреснат? Аз винаги съм имал принципна позиция и винаги съм казвал, че една правова държава, всеки има право на мнение и когато има правов ред, когато има справедливост и когато има върховенство на закона, винаги знам, че няма как да бъде осъден един невинен човек и затова винаги съм казвал, че това по никакъв начин не е повлияло нито на мен като поведение или позиция, защото аз вече съм в приключване на всички съдебни дела и те са в съдебна фаза. Аз не завися от прокуратурата дали ще ми се повдигне обвинение или няма да ми се повдигне. И точно затова ви казвам, че ние подкрепяме всяка една разумна промяна, която може да доведе до законодателни промени, които ще гарантират устойчивост в българското законодателство. Главният прокурор ли е най-силният човек в държавата? Аз смятам, че от последните 12 месеца най-много съм разговарял по съдебната реформа с Христо Иванов. И аз лично, дори когато сме разговаряли, и тук може би господин Кънев може да го потвърди, когато сме заседавали само партиите, които формираме парламентарното мнозинство и когато сме обсъждали дори текстовете от стратегията за съдебната реформа, аз попитах Христо Иванов във всеки един от текстовете, който трябваше да бъде редактиран, дали това покрива очакванията му за рамката за провеждане на съдебната реформа. Да, но той се чувства, че не е подкрепен. Вие казвате, че сте го подкрепили. Възможно ли е той да имал подкрепа без да знае? Господин Василев, нали разбирате, че ако нямаше подкрепата на парламентарната група на ГЕРБ, той нямаше да стане министър.
Защото не забравяйте, че формирането говорим на парламентар... за след това. Говорим за след това. Ами, ние винаги разглеждаме Министерски съвет като един отбор. Като тимът на България, който ни представлява пред всички институции. И недейте да смятате, че ние няма да подкрепим определен министър от сегашния кабинет, независимо, че той не е от нашата парламентарна група. Или не е излъчен от нашата парламентарна група. И ще дам веднага факти. И мисля, че тук господин Кънев може да бъде съгласен с това, което ще каже. Защото когато гласувахме здравната реформа, когато гласувахме социалната реформа, парламентарната група на ГЕРБ беше с най-сериозното присъствие и даваше най-голямата тежест за финализирането и приемането на тези закони. Да, но господин... И само мога да припомня, че тогава всъщност колегите от Реформаторския блок, дори аз тогава се пошегувах и с господин Москов и му казах, викам, да не би да те бламират от вашата парламентарна група. Има само 5 човека в зала, а от нашата парламентарна група са около 75-80 човека. И това се случва винаги при всяко едно значимо гласуване. Господин Цветанов, понеже и вие бяхте обаче замесен в скандала Янева Ченалова. Замесен? Ами първо, бяхте обвинен за това, че тя е семейна ваша приятелка Янева, затова е станала шеф и после не си говорихте с нея. И след това имаше там нещо, в което казваше Цецо натиска или нещо подобно. Господин Василев, никога не съм крил за човек, когато познавам. И това, което съм го направил, това, което съм направил 2009 или 2010, не знам точно кога беше изборът на съдия Янева, аз съм казал, да, познавам този човек и познавам семейството. Но откакто станаха всички тези съдебни дела, аз не съм провел нито един разговор и нямам такава необходимост. Но това, което в момента някой може да го изложи в публичното пространство и да спекулира с това, смятам, че не отговарям истината. Мога да застана пред всеки един, дори и пред вас, и отговарям на всеки въпрос без абсолютно никакви претенции. Ще се стигне ли до дъното на тази история обаче, ако в нея са замесени толкова много хора? Аз смятам, че има определена хранителна среда, която някой иска да я подхранва, за да може някой да трупа или политически дивиденд, или да саботира успешното правителство днес на Бойко Борисов. Защото мога да заявя категорично, че днес нека да говорим, и никой не говори обаче, за съжаление, за бюджетния дефицит, който предвидихме за 2016 година. Той ще бъде 2%. Нека да припомним как приехме управлението 2014 година с бюджетен дефицит 3,7. Нека да припомним, че за тази година дефицита е не повече от 3%. Нека да припомним, че към септември месец тази година имаме повече приходи в хазната от над 2 милиарда лева. Обаче това хората... са съпоставими неща с миналата, с 2014 година. Обаче хората година. Знаете ли какво чуват? Това, че вие казахте вчера, че всички сме съученици, за да оправдаете един търг. На времето Костов беше казал по подобен повод, че всички сме бъртовчеди. Не цитирате дословно това, което съм казал. Или има някаква интерпретация от това, което съм казал. Аз казах, че в малка България всеки има познат, било то роднина, познат или да, бъртовчет, както каза Костов. Или съученик. Въпросът е това оправдание ли е? Силата на демокрацията и силата на правовата държава е да спазваш законодателството. И когато законодателството е спазено, когато има принципи, които са ясни, прозрачни, какъв е проблема за това, че аз познавам вас, господин Василев, и вие кандидатствате за нещо, което вие или вашата съпруга участвате, за да кандидатствате за някаква програма или за някакъв проект? Това трябва ли по някакъв начин да ви направи уязвим за това, че аз съм във вашето студио, или че сме имали възможност през всичките тези години, когато аз съм станал публична личност, да имам някакъв контакт с вас от гледна точка, изпълнявайки вие вашите служебни професионални задължения, някой да му укори за това, че вие или вашата съпруга сте спечелили някакъв конкурс. Аз смятам, че това е несериозно. Има агенция за обществените поръчки, има институции в България, които могат да направят съответната проверка, и когато законодателството е спазено, когато всичко е прозрачно, аз смятам, че не трябва да правим такива спекулации. Но трябва да кажем нещо друго, понеже говорихте за тази тема, която е свързана с земеделието. Вие знаете ли колко са парите, които всъщност бяха разпределени на животновъдите в България за 2015 година? Колко? Вие знаете ли колко? Колко са? Вие знаете за това какво е като обществена поръчка, но не знаете, че 260 милиона отидоха в българските животновъди, от които 188 милиона са европейското финансиране, доверието, което има вече правителството в Брюксел,
и останалите средствата от републиканския бюджет. Знаете ли, че програмата за селските райони беше пренаписана 2015 година и в момента вече има договори, които са сключени по новия финансов програмен период за около 300 милиона лева. Тоест, вие казвате, всичко е стабилност и трябва да се запази стабилността с цената на всичко. Това казвам. Аз уважавам всяко различно мнение, но трябва да отчитаме и постигнатото през тази година и стабилността, която има днес България. Защото през последните 20 дни в България беше на посещение премиера на Великобритания, бяха президентите на Грузия, на Словакия и днес беше и премиера на Бавария. Повярвайте, това е доверие, което има към България и Европейската комисия само преди няколко дни, заедно с гръцките ни партньори, говориха за дезинфекция на газовите връзки. Интерконекторните връзки трябва да бъдат подобрени, което ще даде по-голямата енергийна сигурност и стабилност на България. И България може да бъде геостратегически партньор на всяка държава в Европейския съюз. Добре, разбрах. И да бъдем част от развитието на Европа и, разбира се, част от решаването на много от проблемите, дори и бежанския проблем, добре, който в момента се засилва към Европа, благодарение на конфликтите, които има в Близки изток, в Сирия. И трябва да говорим за тези неща. Благодаря ви, разбрах вашата теза, стабилност.